Да спечелиш световната титла при жестоката конкуренция в футбола е нещо изключително сложно. Но да дублираш успеха си, триумфирайки на две поредни световни първенства, е изпитание от напълно различна категория. Изпитание, което в последните 60 години се доказва като почти непостижима цел, предвид, че последният дубъл е на Бразилия от 1958 и 1962 година. Въпреки това, много хора вярват, че отбора на Франция все още с една класа над останалите големи фаворити. И след успеха през 2018 година ще бъде на върха и през 2022 в Катар. Мислите ли вие така или сте на корено противоположно мнение? Кажете ни в коментарите. А в следващите минути заедно ще обърнем внимание на акцентите в състава на петлите. Започваме на Борда Гейм. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Борда Гейм. Остава по-малко от седмица до началото на световното първенство. И вярвам, че всички ние футболните запалянковци сме все по-развълнувани. Със сигурност това въжи и за мен. Надяваме се, че в тези 7 дни до старта на шампионата в Катар ще имаме възможност да качим епизоди за всички големи фаворити, а може би и още нещо допълнително. Искаше ни се да бъдем продуктивни и през изминалия уикенд, но за съжаление половината част от нашия екип, а именно моя милост, Просто нямаше абсолютно никакви сили да произведе някакво адекватно видео. Но все пак вярваме, че както винаги, вие ще оцените подобаващо нашата работа, която планираме да свършим до началото на световното, а и по време на първенството. За това и ви отправяме предизвикателство, което гласи, че при 250 харесвания на този епизод, в първите 24 часа след публикуването му, ще ви осигурят и видео за Германия, за шансовете на маншафта да триумфира със световната титла, но имайте предвид, че не говорим за обикновен епизод, а за специален такъв, защото наш гост в него е Георги Пол Василев, който ще даде своя експертен анализ, своите експертни очаквания за представянето на Германия в Катар. Вярвам, че много от вас нямат търпение да видят това видео и ще го изгледат с удоволствие, така че не се бъвете, цъкайте върху палеца. Преди около седмица ви дадохме предизвикателство от 200 харесвания. Вие го размазахте буквално за 2 часа. Вярвам, че тези 250 също няма да ви затруднят по абсолютно никакъв начин. И станете наши последователи, ако до сега не сте такива, защото по този начин няма да пропуснете нито един от нашите епизоди, свързани с световното първенство. Директно по темата Франция, като започваме с поглед към вратарите, които селектира Тития Дешан. Това са Юго Льорис, който ще играе на четвъртото си световно първенство. Алфонса Реола и Стеф Манданда са неговите заместници. За мен липсата на Майк Маниан е изключително важна. Признавам, че ако той беше в състава, вярвам, че щеше да бъде титуляр. Още преди година и половина, по време на европейското първенство, също тогава вярвах, че Менян заслужава да бъде титуляр и да бъде на вратата на Франция като основен вратар вместо Юго Льорис. И сега, ако беше здрав за мен, той щеше да започва за Франция. И аз лично щях да дам по-големи шансове на петлите да триумфират с световната титула. Не, че подценявам Льорис по никакъв начин. Говорим за качествен вратар, световен шампион, много опитен, лидер в съблекалнията. Ако има ден, ако има постоянство в играта си в рамките на този месец, в който се провежда световното първенство, отново може да бъде с основна роля, да кажем, за триумф на петлите. Но както има качество, така и Огол носи със себе си и някои изключително странни изцепки на вратата, грешки точно когато отбора не се нуждае от а, такива и го показва дори от началото на сезона в Тотнам. Просто Льорис на а, моменти сякаш не е достатъчно съсредоточен, концентриран. Хем е способен на невероятни спасявания и също време да направи някоя уникална издънка. Затова аз продължавам да не гледам на него като един от най найдобрите добрите да кажем, топ-3 или топ-5 вратари в света и признавам, че никога не съм го правил дори с риск някой да ми се разсърди. И считам, че Майк Маняш ще жде по-добра опция за титуляр на вратата на Франция. Но ви, той е контузен. Алфонс Ареола, няма какво да коментирам точно за него, адекватен заместник, но не мисля също за 37 годишния Стеф Мандан, Да, Не мисля, че се намира в чак толкова силна форма от това, което съм гледал от началото на сезона и честно казвам, щях да се радвам да видя по младия Албан Лафонт, стража на Нант, който прави някои страхотни спасявания, също на моменти, между другото, допуска грешки, но щях да се радвам него да видя в състава, а не е Манданда, но Манданда, разбира се, пък е харизматична личност, позитивна фигура, със сигурност помага за атмосферата в съвлекамите, вероятно това е основна причина Дешан да го избере. Но отново до голяма степен шансовете на Франция ще зависят от Юго Льорис и от неговото представяне да видим дали този път ще успее да блесне със своите изяви. Не бива по никакъв начин да се съмняваме в класата на деветимата защитници, избрани от Дешан. Но все още има някои важни условности, като например, че Седмица преди началото на турнира не е ясно каква ще бъде титулярната централна двойка за петлите. Иначе имената са Варан, Кимпенбе, Упамекано, Кунате, братята Ернадес, Павар, Кунде и Салиба. Но какви са обстоятелствата и защо има тази неяснота? Защото Рафаел Варан Продължава да се възстановява от контузия, поради нея на не игра през последните седмици за Манчестър Юнайтед. Всичко това на фона на казаното от Дешан, че ще селектира само играчи, които играят редовно за клубните си стилове. Варан го прави, но когато е здрав. А в момента а, ситуацията не е такава. И той ще трябва да се завърне към официални мачове именно на световното първенство, което в никакъв случай не е идеален вариант. И Дешан го знае, но пък той е разчита на класата му, доказана във времето, на опита на лидерските качества, на факта, че се е справил добре в напечени за Франция мачове на големи турнири, а тези на световното е ясно, всички те са такива. Отново на, на, фона на изказването на Дешан за мачовете за клубните отбори, Ибрахима Конате беше избран, въпреки че има само 4 двубоя за Ливерпул от началото на сезона. Да, той лекуваше контузия доскоро, но аз щях да харесам повече избора на човек като Бенуа Бадяшил, за да бъде той възнаграден за факта, че през последните 3-4 сезона е основен играч за Монако. Също на моменти прави някои прекалено леки грешки и това трябва да се отбележи, но аз щях харесам избора на Бадяшил, защото дори от конате не се очаква сега да има някаква супер важна роля за Франция в защитата на отбора и Бадяшил просто можеше да също да бъде ценно попълнение в селекцията. Не забравяме контузията на Уесли Фуфана, ако той беше здрав, вероятно ще да бъде сред избраните от Дешан, но говоряки за защитник от Вишата лига, аз много ще се радвам да видя Уилям Салибас една по-важна роля с повече игрови минути за Франция след страхотните изяви от началото на сезона с Арсенал. Той заслужава да играе повече на световното първенство. А именно предвид проблемите на Варан, на Бе, факта, е, че Кунате не е в идеална форма, то може да се открие шанс за Салиба. Упамекано също разбира се е възможност за центъра на защитата, както и Люка Ернандес. Но аз лично очаквам Люка и брат му Тео да разменят позициите си отляво в защитата, тъй като двамата са доста различни като характеристики. С може да се търси повече стабилност в защитата, а с Тео състава на Франция при всички положения става по-офанзивен. Отясно за позицията ще се борят Бенжамен Павари и Жул Кунде. Много важно уточнение, може би някои от вас го знаят, но Дешан призна, че ще изоставя експеримента да играе с схема с трима централни върнители, ще се върне към постройка 4-2-3-1, че е направил много анализи, провел много разговори с своите колеги с треньорския щаб и се стигнало до това решение и то води съответно до нещо неприятно за хора като Люкадин и Жонатан Клос. Но най-вече за Клос, който се намира в супер форма, така беше, когато играеше за Ланс, така и сега, когато носи екипа на Олимпик Марсилия, но и двамата не влизат в селекцията, точно защото схемата е сменена, говорим за двама халф бекове. И на мен ми липсва Ферлан Менди. Признавам, че а, за мен е изненадващо, че е крайния бранител на Реал Мадрид, не попада в на селекцията, защото а, той също доказа в последните години с екипа на белите и то в важни мачове, че може да бъде много устойчив в защита, а в същото време да помага и в атаки. Докато 3 дъската и подготвях следващата част на видеото, се замислих, че стига да са здрави и наистина Франция отново разполага с много стабилни защитници. И Дидия Дешан явно ще иска да се върне към онова представяне от световното в Русия, когато помним, че петлите стигнаха до титлата именно с непропусклива отбрана, с малко получени попадения и кой може да вини селекционера на петлите, че иска да повтори упражнението. Напълно логично и разбираемо, но да видим дали ще се повтори наистина представенето на Франция от преди 4 години. Аз имам леки съмнение около полузащитната линия, признавам си. Сега разбира се с Погба и Канте на терена при всички положения Франция разполага с повече качество, но дори и като внушителност на състава, ако Погба и Канте са в него, дори за съперниците това е далеч по-стряскащо. С присъствие в състава те биха направили дори играчи като Чламени, като Камавинга, да кажем, като Рабио, много по-бляскави и с много по- специфична роля, т.е. да изчакват дори като резерви, като втора опция, но по този начин те да допринесат много повече за Франция. Надявам се, че ме ами разбирате. Отколкото сега да се очаква дори от човек като Рабио, например, да бъде титуляр и да има супер важна роля за Франция. Защото какво виждаме сред тези шестима? Чомени Челомени и Камавинга са супер таланти. Фуфана също е много обещаващ млад футболист. Но оттам насетне за мен и Рабио, и Гендози, и Верету, които да, от началото на сезона демонстрират доста добра форма. Но все за мен са посредствени опции, когато говорим за а, матчове на най-високо равнище между гръмки национални селекции, защото, а, мисля всички добре, знаем, че и останалите големи сили разполагат, особено някои от тях, например, като германците с фантастична а, халфова линия. И, а, и всеки от Рабиоги, Верту може да изиграе един супер силен матч и буквално на следващия да бъде пълна нула. А в едно такова световно първенство е нужно постоянство. И ще е интересно, кои ще започват като титуляри, като двойка вътрешни халфове, защото Чуамени и Фуфана имаха добро разбирателство в Монако. Аз лично съм ги наблюдавал доста често, когато играеха заедно за тима от княжеството. Къмавин няма много мачове за Франция, но пък се познава отлично също с Чумени от Реал Мадрид. Може би Рабио ще бъде в стартовата 11 торка и той, както и останалите двама, и Матео Гендози и Жордан Веретуп, при всички положения могат да внесат повече енергия, ентусиазъм, динамика, темпо, наистина агресия в халфовата линия на Франция. И вероятно Дешан ще прави избора си спрямо съперниците, но да кажем, че Чумени все пак би трябвало на 100% да бъде титуляр и оттам на сетне всеки от тези петима може да започва и вероятно само един ще бъде нужен, защото пък в атака има много опции ще иска да използва при схемата 4-2-3-1, 4-ма подчертано офанзивни футболисти. Написал съм името на Бубакар Камара, тъй като той не попадна в селекцията, но ако не се лъжа имаше проблеми с Котузия, не играе често напоследък за Астанбила и това вероятно основната причина е да не влезе в състава на Франция за това първенство, но, каквото и да си говорим, приличата на Канте, именно представянето на полузащита може би ще бъде с основна роля. И ако успеят всички тези играчи да надскочат себе си, да бъдат на едно по-високо равнище, да направят една огромна стъпка в своите кариери, особено младоците, че умени към Винга и Фуфана им получават невероятен шанс да бъдат толкова значими играчи за Франция на световно първенство то тогава петлите могат отново да напреднат много в турнира, но ако в халфовата на нещата се издънят, то тогава трудно и супер нападението ще компенсира. Мисля, че за нападението на Франция напълно актуална е шегата, че Дешан може да посочва с затворени очи кой да играе, и няма как да сгреши в избора си. Разполага с великолепни атакуващи футболисти, но отново с въпросителната какво ще е състоянието на Карим Бензема, тъй като дори носителите на златна топка, дори най-добрите футболисти се нуждаят от игрови ритъм, от игрова практика, за да бъдат в най-бляскавата си версия, така да кажем, а на Бензема златната топка му блести от дома, разбира се, но си носи една контузия от последния месец, не е играл много и ще видим по какъв начин ще се завърне. Положително е, че казуса между Барселона и Атлетико Мадрид около Антуан Гризман беше разрешен навреме, на време от гледна точка на Дешан и Гризман напоследък записва доста повече минути за Атлетико Мадрид и със сигурност е в по-добра форма за Килиан БП, каквото и да кажем, ще е малко. Ако не се изпокара с отборниците си, би трябвало да направи още един силен турнир и да бъде водеща фигура за Франция, една от големите звезди над преварата. Но то общо взето това въжи изобщо за Франция. Ако няма някакви вътрешни разбори, това е достатъчно силен състав, за да играе полуфинал, защо не финал, защо не отново да вдигне титлата. Осман Дембеле и Кристофър Енкунку също са в великолепна форма, са силни изяви, особено от началото на този сезон. Дембеле имаше такива и в дадени периоди от миналия. Енкунку изигра също великолепен минал сезон с екипа на Лайпциг. Така че дори Бензема да не може да започва като титуляр в първите мачове. Жиру да не бъде пускан като централен нападател на негово място, защото това е логичната размяна, то тогава Имбапе може да играе на върха на атаката заедно с Дембеле и Енкунку по крилата. За мен има някаква. В усъмнение и около селектирането на Кингсли Коман. Да, разбира се, също е едно от най-качествените крила в света, но пък той е без много мачове за Байерн също поради травма от началото на сезона. Жиру е доказал достатъчно много пъти, че за Франция може да бъде супер успешен. Има 49 вкарани гола, ще играе на трето световно първенство и само с още две попадения ще изравни националния рекорд на Тиери Анри, което казва абсолютно достатъчно. За възможностите на Оливия Жиро, който вкара все пак и немалко попадения за Милан от началото на сезона. Напоследък по-малко, но точно когато трябваше в последните мачове преди обявяването на селекцията. А, Жиро отново се разписа няколко пъти, пък и честно казано нямаше много адекватни опции за него заместник. Може би Коломо Ани от Айнтрак Франкфурт, може би Исан Бен Бениадер от Монако, но все пак Жиро. Попадна в състава. А, веднага ви отговарям на въпроса защо Дидия Дешан избира група от 25-ма, а не максималните 26-ма футболисти. Дори Дешан, имайте предвид, би избрал група от 23-ма. Той предпочита да работи с. По-малко играчи, но именно факта, че Бензема, казахме, Варан, Кимпенбе, има още един-двама, за които също се говори, че може би с някакви леки травми, това е причината той е да се спре на 25 човека, които понася със себе си към Катар, за да има достатъчно дълбочина, широчина в състава и в даден момент да не закъса именно с липса на достатъчно опции на дадена позиция. Трите дати, на които ще видим Франция в действие по време на груповата фаза, са на 22 ноември срещу Австралия, на 26 при всички положения. Това изглежда най-сложния марш за петлите срещу датския Динамит и на 30 ноември срещу Тунис. Нека не забравяме, че при последния случай, в който Франция започна като световен шампион, ново първенство, нов Мундиал, беше през 2002 в Южна Корея и Япония, след като през 1998 Франция вдигна първата си световна титла. И именно 4 години по-късно Франция изобщо не се класира за елиминациите, отпадна, завършвайки на последно място в своята група. И ви припомням, че преди 4 години това се случи на Германия. Отново като актуален световен шампион си замина като последен в своята група. Кажете ни дали очаквате и изобщо дали мислите, че може да се случи нещо подобно. Напредвайте го в коментарите, не забравяйте да харесате епизода, да го споделите и да станете наши последователи. До нови срещи на Board Game. Световното ни очаква.